През следващите часове вие ще бъдете с пловдивската история и с мечтите за Пловдив. Ще научите, надяваме се, много неща, които не знаете. Най-старият жив европейски град заслужава своя телевизионен университет. Здравейте! Здравейте! Виждате моя гост Христо Гагов. Познат ви е, който така се радвам, че все по-често става съучастник в нашата програма. И онзи ден, като се говорихме, не стана дума дали да отбележим по някакъв начин събитията от 9 септември 1944 година. За съжаление, денят е в неделя и не можем точно на деня да коментираме, както вчера пък коментирахме събитието около Съединението, така че два дена в аванс ще говорим за какво се е случило даже не на 9 септември, а в началото на септември. Тъй като това е един низ от събития и всъщност новата власт идва на 9 в 6 часа и 25 минути, когато Кимон Георгиев прочита по радиото. Ти помниш ли Кимон Георгиев? Абе, Кимон Георгиев е завършил нашия институт, Мей Ленин. Да. Той обаче доста по-късно бе, когато е почнал да управлява Министерството на електротехниката и нашите даскали, които бяха в Института в София, доста бяха във възхита от него като ум. Иначе той си е един офицер, който, нали, се знае, че е професионалист. Привратаджия. Да. И ако трябва да бъда точен, какво помна? Да почнем от това. Аз един път в трамвая в София взех така, казах, че преди 9 септември много добре се живее. Ло. И получих един бастун по гърба. Като се обърнах, гледам един гражданин на така почетна възраст, с един орден. Пътува, за да пътува безплатно. Тогава така беше. Не, че аз като студент не пътувах безплатно. Не? Да, що бе, ние пътувахме с карти. За 2 лева беше карта. Да, има някой път и 2 лева не беше много. Зависи. Да. И аз тогава... Значи ти си репресиран. С бастун. С бастун. Да. И го попитаха, бе, чакай бе, за коя година говорим? За 44-та или 74-та? Защото аз преди 9 септември 74-та бях ерген. Аз тогава се ожених на 9 септември. И фактически, действително добре се живееш преди това, когато бях ерген. Не преди 9 септември. Да, не преди 9. И сега малко така да влезем в темата. Имах преди два дена едно предаване по франкофонията с едни французи и аз се срещнах и с съдията Здравко Киров. И от дума на дума стигнахме до 9 септември и това беше една от причините, които исках и аз да се изкажа, защото дали 9 септември е било победа, било е някаква там революция 9 септември иска и т.н. Нашите историци до ден днешен този въпрос го държат малко. Сега, нека аз тук да се намеся като работник дълги години в идеологически институт, като радиотелевизионния център и си спомням, че в края в 70-те години, не помня точно така, ни спуснаха официално, значи може би е било 74-та, че от тук нататък това се нарича социалистическа революция. Тоест 74-та година беше обявено като социалистическа революция, както и Великата октомврийска революция и тя социалистическа, тоест а ние сме продължители на Великата октомврийска революция. Значи аз съм съвженил точно когато е станала социалистическата революция, 74-та. Разбира. И тогава той извади един аргумент, който ми позволи да го кажа, който не вярва, но и може да се обади, той ще каже, но той като истински така съдя, има време и чете подробно, е прочел дневниците на Георги Димитров.
Обаче на те, които искат да го четат, искам да кажа, че той има две издания и трябва задължително да вземат първото издание, защото във второто, това, което той го е прочел в първото, го няма. И там 46-47 година Георги Димитров и Трайчо Костов, който още е бил министър-председател, отиват при Сталин. Той ги вика и жестоко ги смъмра. Защото те, нали, правят някаква чистка много сериозна в армията, обезглавяват така офицерството и т.н. И той им каза, вие какво правите? На вас, вика, тая власт ви я дадаха офицерите. На вас. Тоест, той се е казал това, което е истината. Той много добре е знаел какво точно се е случило на 9 септември. И сега, защо на нашите историци даже го режат от дневника на Георги Димитров, това не го знам. Да добавим, че Сталин много добре знае какво означава обезглавена армия, след като ликвидира маршалите 30 и коя година и влиза във войната. Точно, с едни така. А нека и добавим, че 46-47 година Сталин съвсем не е било розово положението. Тогава, пак знаете, атомната надпревара, превес има той, който държи атомната тояга, а това не е бил Съветския съюз, и той много държал за боеспособността и на българската армия. Той е познавал. При да продължиш, извиня, че пак ти отнемам думата, но тъй като обещах на зрителите да говорим за първите дни на септември, не да, само за това. И аз се порових в историята на БКП, новата книга на професор Алтънков, която мимо ми е дадена заем Хаджи Петров. С две думи събитията са. На 2 септември се оттегля правителство на Багрянов, идва ново правителство, в което са поканени и ОФЕ, те обаче отказват, но там са и социал-демократи, и не знам какви земеделци, т.е. едно антифашистско правителство в някаква степен. На 4 се оттегляме от пакта с Германия, на 5 Съветския съюз ни обявява война, въпреки че ние вече не сме сателит фашистски, както се казва, на 7 септември, повтарям се, възстановяват партиите, разтурват се профашистските, да ги наричем, организации, жандармерията, възстановяват се правата на евреите и демократичните свободи. И на 8 започва голямата завера през нощта и сутринта Кимон Георгиев обявява новата власт по градове. Това, между другото, много малко е написано какво става по областите, но веднага нови общински ръководства от ОФЕ и започва подмяна на армията на ръководния став, въпреки че тя е извършила реално преврата и се въвежда, с това завършвам, институцията помощник командир, където, както пише професор Алтънков, основно назначават съветски агенти. Известен е генерал Щерьо Атанасов, Йонко Панов, който има сложна съдба, другите имена днес едва ли говорят нещо. Продължавай. Ами аз бих добавил към твоята литература и съвсем така доскоро беше жив един голям виден ръководител от това време, Антон Югов, пловдивчанин. И неговия биограф, мисля, че се казваше професор Христов. Той добавя, че на 8 срещу 9 септември Тодор Живков проваля акцията, тъй като е трябвало той да отговаря за влизането във военното министерство, но той се бил успал. Сега, това също мисля, че не се коментира. Новото, което обаче искам аз да добавя, след като явно, че исторически ти много правилно спомена много имена, но много от хората са живи, много хора помнят, а пък и са ни разказвали. Аз ще разкажа малко какво ми е казала баба ми, Вида, която живееше тук, не е далече от теб, на улица Иван Андонов. Това е до данъчната служба точно. И нейните съседи били много ужасени, когато на 9 септември тя излезла на двора и почнала да се смее силно и после да плаче силно. И така последователно няколко пъти събира се там вечния квартален състав да я разпитват, защо хем се сме и хем плаче, хем се сме и хем плаче. И тя казва, ми аз за децата си. Защо за децата си? Защото, вика, сега аз се радвам,
Или да започна, защо плачи. Плачи, вика, за съдбата на големия, най-големия ми син. Тя доста време е била вдовица. Той в момента го прибраха, вика, на Гурко, там 4, долу в мазето. А пък, вика, той, нали, дали ще остане жив. А защо се смееш и се радваш? Ами, вика, другите ми деца. Пак, вика, тебе, вика, сега ги чакам да излезна от затвора. Единия от Скопия затвора, нали, доста се транспортно така се е закъснявало. Другата, голямата и дъщеря е била партизанка, пък другата е работила, нелегална е работила на един царски генерал, гледала децата, защото тя, бедната, беше болна от паралич и баща ми е бил скрил там. Той е имал война между него. Значи, вие сте една мишавица, така да се каже. Ами, вижте, не сме само ни. Тая съдба е съдба на България. Аз, например, няма да издам, ако ти кажа, че твоята хазайка Льочкова, която ми беше съученичка, баща ѝ беше представител на Сименс за България. Да. И беше един така виден в македонското движение човек. И аз го познах, и баща ми, и той. Но той после беше преследван доста време като прогермански агент, пък после стана активен борец против фашизма. Имал е човека заслуги и действително ги е имал, там гледал, давал пари за движение и така нататък. А да не ти говоря, че тук имаше един офицер на баща ми, също от полицията, което Дамянов, което пък на 20 метра му беше къщата на неговата вдовица, заболекарката Дамянова, скоро почина и дъщеря му, и сина му. Аз виждах тях и там е една друга съдба, но това ще обсъдим, ако остане време. Но идеята е, че баба ми, която се е чудила какво да прави, нали, да носи пушката на леля ми, има една снимка, и да се радва, нали, тая съдба е типично българска. И всички, аз не мога да си го представя защо тия хора, да кажем до 60 и коя година аз ходих на тази заболекарка Дамянова, нали, баща ми водиш, и както и при лекарката Крабова тук и т.н. Те живееха сравнително добре, въпреки че разстрелян нейния съпруг и т.н. Дъщеря и свириш и на пиано и т.н. Сега малко преди да почини видях някакъв ужас в очите и в съдбата, и всички тези хора, които никога не са се борили или нещо да са имали досег до сериозни идеи, така изведнъж станаха да се докажат какви поборници са, като могат да тормозят други хора, които пък хал-хабер повечето не са знаели за какво става дума. И това беше една съдба. Сега същи тези хора, сега вече имат друго диаметрално виждане и искат да кажат, че ние се развиваме. Нали? Те се развиват, тези хора. И ние трябва да търпим тяхното развитие, да приемат Европейския съюз, да приемат европейски ценности. И така. Но, ако искате, ще ви разкажа точно за 9 септември, защото баща ми е бил... Той ще разкажеш това, което си чул от баща си. Да. Някой да ни помисли, че си на 100 години, нали? Ти знаеш на колко, нали? Ма си ще ги крием сега те години. Добре. Скрита реклама ли ще бъде, ако кажа, че съм ерген пак, а? Айде, да не то го... 4 лева за обява. Добре. Кажи сега за бащата. Но историята е, че първо да кажа, че баща ми никога не е съден от никакъв съд, никога не е лежал в затвора, никога, въпреки че си носихме там герба, че сме фашисти, нали, трудови войски. Абе, дай се знае, няма бивш комунист, бивш фашист, бе. Това да го знаеш. Няма бивш негър. Добре. Както и бивш ученге няма. Сега, да се разберем. Идеята е, че точно на 9 септември, и затова да се осмелявам да разкажа, баща ми е бил този, който е държал ключовете на община Пловдив. И то като, като началник трети участък, полицейски участък, който е бил полицейска комендатура. Т.е. полицейски комендант на Пловдив. Това назначение
Александър Христов Гагов се казва, така че има хора, които го помнят, има хора, които... Той никога не се е крил от този град. Той всъщност е завършил две полицейски школи 1941 година и веднага е назначен за началник полицейски участък в Хаско и там става и комендант на града. Справя се с една много сериозна задача, която не е свързана с 9 септември, но той получава един много така положителен отзив от наблюдаващия прокурор. А по-точно, аз даже по-добре да го прочета той, нали, защото той е много актуален. Този човек, прокурора, препоръчва на новата власт, препоръчва, това е служебно досие, прокурорски надзор Хаско, номер 145 от 15 януари 1943 година и препоръчва за оценка от съответни места и лица за залавяне и осъждане на три лица за взетко вземане, корупция. Единият от тях е полицаят, известен Марин Стоев, а другият Спас Димитров Спас Димитров Танев е главен финансов инспектор в Министерството на финансите и зет на Славейко Василев. Същия два пъти е бил и министър на строителство, строил е пътища и това положение и тогава там са се взимали взетко-вземане, всъщност е корупцията. След като, въпреки съпротивата на областния управител на Хаско по това време и дирекция полиция, делото се състоява, тези хора влизат в затвора, а пък като награда, не вярвам, че е бил толкова смело, но все пак е имало и тогава противостояние на групи. И от февруари месец 1943 година е полицейски комендант на Пловдив. И първата му задача на 10 март 1943 година е да трябва да извози евреите на Пловдив към Сточна гара. По тогавашния булевар Тодор Хитлер. Това е друга тема, но знаем как е свършила тя. И след това той потъва в едни дела, които води държавата срещу него, или по-точно срещу брат му. Тогава баща ми е на 32 години, брат му е на 17 и е взел бомби от брат си, направил военна група там да взривяват влакове. Те са големи такива бухалки, немски бомби. Чичути е атентатор. Ами да. Атентатора, ама не успял. Предаден преди да има атентата, искат му смъртна присъда и баща ми отначало тръгва по дела, като, как да кажа, той е настойник на Чичо ми, защото моя дядо по събитията 25-та година за медалец и смъртна присъда, нямам баща. И всъщност моя чичо съвсем нормално решава по повика на партията да прави бойна група и няма такива, ами той е по делата. И само че баща ми бил отвъртел там взривателите и фактически той доказва, че тези бомби са били невъзможни да се взриват. И по този начин той става свидетел по делото, а в последствие се запознава и с най-известния български полицай. Гешев. Никола Гешев. Значи ти имаш родова връзка с Гешев. Не, нямам родова. Запознават се точно обратното. Значи Никола Гешев идва малко интрига, бе. Да, и почва да преследва това семейство. Тоест, като не може брата, защото брата се отървава, той казва, вика, Вишко, ние ще го обесем в затвора за една кутия цигари, криминално ще го обесят. Голяма работа, че се намалил смъртта присъда на 10 години затвор, защото той е двойно малолетен, 17, нали, под 18 и под 20, тогава да се изпълни смъртта присъда.
И както и да е, в тия дела се губят почти 100 дена от досието на баща ми, което го има. Аз всичко това искам да кажа, че за голям бой късмет го намерих, търсийки досиета най-различни, намерих и на баща си. И тогава, значи, тези неща, които ги разправям, не са така фантазии. Тогава почнах да... Аз още тогава не бях чел досието. Нали? Баща ми също не беше си го чел. Тогава разбрах, че има нещо, което на 9 септември се е случило и което не е точно така. А той като комендант на полицейския началник са го оставили, макар че е уволнен, в досието му пише на 2 септември в интерес на службата, той не са му го дали. Нали? Те полицаите обичат един на друг да си правят мръсни номера и тогава не са му го дали, що па да се отърве. И на 9 септември той е бил пред Горко 4. И това е интересното, което искам да разкажа, как тръгват да пали народа архива, да няма данъци и т.н. И той с парадни дрехи сам казва, бе, вижте какво сега, дайте да се разберем, вие взехте властта. Като сте взели властта, дайте един човек, който да е писмено, да е нареден, че я ще му дам ключовете да влезнете. Тогава, ако искате, което искате, правете. Но докато не съм предал ключовете, няма да влезнете. Иначе трябва да се обада, дойде военна жандармерия или там военни и да сложим картечници. Тук такова никой не иска да прави. След време го питах, защо ти пък толкова много си държал да остане тази документация? Аз бях млад. И той ми каза някакъв много интересен негов довод, тъй като в полицейското комендантство последните две стаи са били на държавна безопасност. И те са използвали охраната, имали са обща охрана, но баща ми е стоял като на входа на този участък и винаги е гледал кой влиза, кой излиза и е познавал почти всички агенти по лице. Не говоря за официалните агенти, говоря за много по-широката мрежа агенти, които са имали. И каза, тези хора подкокоросаха младежи ремесисти и там по-будни да запалят така, общината. А аз, вика, беше много яд на тях и на всички. Исках този народ да получи истинската данни, да знае какво точно се е случило. Защото неговите брати и сестри, които са били партизани и т.н. са яли много здрав бой и то пред очите на баща ми. Той знае какво става вътре. И знае колеги са истинските виновни. Така. Но, за съжаление, документацията, а и за радост на реститути, трябва да... Аз я, дали па да искаме процент от реститути, че сме запазили документите. Но идеята е, че никой след това не знае точно кои са били тези агенти. Никой не знае точно какво са издавали. Даже аз, когато основахме Ротари клуб, тогава имаше при нас и един, който беше шеф на тогашната държавна сигурност. Тя си сменя имената. Ангел Стоев му предложих, тъй като Ротари е бил на няколко метра от входа на трети участък. Нали знаеш къде е трети участък? Където? На Вазов. Да, на Иван Вазов. Викам, бе, защо не вземете да ровните в тези документи и ще видите, понеже винаги е имало и агенти на държавна безопасност и на тези събирани, защото Ротари също е минал за антицарска организация. И ще видим, ще прочетаем какво е... Тая идея обаче прегърнаха бургазли и те си отвориха архива и си прочетаха. И много хубави идеи оттам взеха, само че нашите архиви в Пловдив никой не иска да ги отвори, никой не иска да ги... Ако въобще ги съществуват, но в паметта на някои хора съществуват. Сега, че това не е документ. Нали? Тя връща ми се там на баща ти и това. И всъщност архивата, какво става с нея? По нея две стаечки, дето. Абе, ви сега, той де-факто той охранява, не влиза да. В нея. Предадена. В смисъл, че и официално предава ли ключа? Да, предава официално ключа, отключват общината и даже в общината... И влиза това владение, да. Първия там затворник е баща ми.
нали, те го вкарват долу. А, те го вкарват веднага. Да, и там вече той се вижда и с някакви... А знаеш кой е последният затворник? Не, той не знам. Архитект Чинков. Там, вътре? В арестуване, бил 61-ва или 50-та. В тия килии деца били в общината, защото те си имали на различни места. Да. Значи, дойде ли него в роднина, аз това съм разказал и вика, бе, знаеш кой последи, значи, когато местили окончателно, да. И той се оказа, че е единствения следствен, нали? Преди да процес. Да му сложим там една паметна плоча. И го служили там, а стайчката вече била с багаж. Тя не се да. Използвала. Той случайно там са го държали и вика, тук сложен Ленин и Бюст, тук Сталин и Чинков казал, ех, каква компания ме сложи. Ама тя не е била само една стайчка. Имало е малко повече. Аз говоря за 61-а година, да. Когато вече всичко са мести, имало да. Е други вече стаички, нали, но нещо там съм го... И понеже искаш да кажа няколко думи около 9 септември, значи вътре е имало много индустриалци, фабриканти. На полицеите, които са били така униформени, не са им обръщали внимание. Всъщност не са ги и били. Но тези хора, големи издевателства е имало над тях и целта имало е две вълни, даже три вълни. На три вълни... Повече не искам да говоря, защото те са морални такива неща. Те хора имат наследници, нали? Не е... Сега, как се... Няма смисъл да се говори какво, но това не са били редовните партизани, това са били ини групи, специализирани да прибират пари. Точно и така. Сеги... Значи да припомним, това съм казал много пъти, което съм научил от историка Донко Дочев, че в програмата на Отечествения фронт, с която се идва новата власт, изобщо не става дума за експроприация, национализация. Да. Изрично се запазва частната собственост, т.е. нападенията над индустриалците са били за ограбване, а не за отнемане на икономическата власт. Ами интересно е, може би, това, че след те да ги стреснат морални такива стресови, които са преживявали, са ги натоварвали, аз затова ги делам на две вълни, на камионетки и са ги карали на Марица. Там са стреляли във въздуха с шпайгените и след това са ги прибирали. Да ги подплашат, да ги изтръскат. Ами, точно така. Те, нали, виковите са били, чакайте, аз имам още злато, имам още някакви пари, така, иначе. Но това на офицерите не са им го спестявали и там са били. Но това са шпагените каримарица е хубав опит, който и днес може. Не са се сетили да го използват при някои случаи. Абе, сега ги затварят в скъпи хотели, може на някой на яхти. На някой по-такъв, не толкова скъп, да ги измъчват, да е трето разряден някакъв хотел и там, нали, както в Саудитите, да ги стреснат за повече. Чаде, че ми е зрител. Ало! Ало, господин Гагов, здравейте. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Аз така исках да спомена две-три работи за 9 септември, за точно след 9 септември, нали, периода, за това, което вие говорите и е темата, както виждам, спомени от и спомени от други хора, които са ми разказали. За след 89-та година вече се казаха много истини, които до тогава са примълчавани просто от съображение за сигурност. И хората казаха така. Значи, членовете на БКП са били много малко, сравнение с членовете на БЗНС. И в селата цялата дейност по налагането на новия ред се извършила и с участието на много членове на БЗНС, предимно на Никола Петковисти. Значи БЗНС-то също са няколко там, не знам колко групи или секции или различни партии или какво е, но имало е БЗНС Никола Петков, имало е други БЗНС-та. Но става въпрос за това, че имало е много отмъщение между земеделците от една и друга групировка. Примерно, един ми казваше, дядо ми, баща ми е казал как един от БЗНС Никола Петков с една карабина Малихер, го изведаха от къщи
и то същия си имал ниви, обаче бил алкохолик. Е продал си нивите, заложил си ги, продал ги и дядо му ми ги купил. От заложния там, не от него лично, от заложната къща, където банкари, където теглил пари, и дядо ми вика ми, му купил нивите, и затова, че му купил нивите, той след 9 септември го разстреля. Значи този земеделеца, който е пил алкохолик, продал си нивите, след 9 септември разстрелял това, на който, който ме е купил нивите. Така. И казва в силата, повечето безчинства и убийства извършваха от безени си Никола Петковисти, които същевременно бяха в ОФЕТО. Там почти нямаше комунисти. Всички бяха различни видове земеделци. Така. И това, което не исках да спомена, като важен фактор е било тогава. И второ, много интересен случай, че аз като учих в МЕИ-то, първият ми изпит беше история на БКП. Първият изпит беше история на БКП, да. И предаваше един някакъв гръцки партизанин, който беше преподавател по история на БКП. И помня, че три нощи учих за този изпит. Обаче точно на мен ми се падна за революционния терор. Значи, той ме изпита много подробно за революционния терор. Не знам защо, защото аз имам тук, тъй се казва, аз съм за себе от мероприятията на народната власт, баща ми, семейството ми, обаче той на това ми се падна на мен. И той каза така, значи какво представлява революционния терор, това е терор. Това е основна теория и практика в идеологията на БКП, която се е превърнала тогава в НАОФЕ. Те казаха така, значи първо, какво е революционен терор? Първо, на управляващите до сега, трябва първо да им се вземе властта. Нали? Обаче, ако им се вземе властта, да им се остави имуществото, те след време ще продължат пак да искат да вземат власт. Разбираш ли, като имат имущество. Затова трябва да им се отнеме имуществото. И второ, и трето вече, след като им се отнеме имуществото, трето вече трябва да се унищожат самите хора. Защото казват, те са така са направени, че искат пак да си вземат властта и имуществото. И затова са пръснати, както и Буров е пръснал, са ги пръснали на всякъде и са ги унищожили, пратили са ги на места, където не могат да контактуват взаимно и освен това и въобще с никой да не могат да контактуват. Добре. Това представлява революционния терор. Ако си спомните и вие нещо, благодаря. Ами, аз ще продължа. Съгласен съм с... Той ми е колега. Аз го познах. Жер Хачи Петров. До някъде. За земеделците малко... Нали, все пак трябва да защита честа на моя дядо, който не познавам. Нали, носил и умрял за земеделската кауза. Значи, първо за земеделец ще кажа, че не е, всякъде има мърши и навсякъде има отвратителни хора, както и има и добри хора. Даже и след фашисти е имало добри хора, които, колкото знам, не са били фашисти, поне в България. Моя дядо специално е бил във френски плен. Ето пак френска връзка. Той като фелшер е бил останал с болните, защото тогава Хераклитовата клетва и на фелшерите била така, да не изоставят ранените. И французите ги пленяват, него като здрав го пращат във Франция да работи селстопанска работа, къде той усвоява и икономиката на земеделието от новите неща, които във Франция, т.е. земеделски кооперации, които са до ден днешен и работят много успешно. Връщайки се по-късно от плен, доста по-късно, затова има голяма разлика между баща ми и неговите подопечни брати и сестри, и той ме се настойник. Връщайки се в България, той основава такава кооперация в Брезово и започва и Стамбулийски се опира на такива хора.
дават им пари и той първо, което построява, е не да си направи палати, къщи, Винпром или нещо такова, което сега, нали, има в Брезово един Винпром, който постоянно го препродават, а строи гимназията. След това вече... Която и не е препродадах. Ами тя, да. Но отваря и магазини, от Франция започва да внася техника, американска техника, селостопанска, теглена от коне, косачки и такива неща, които ги раздава на земеделците срещу бъдещата продукция. И естествено, Стамбулийски пада и всичко тая. Рухва и дядо ми грабва оръжието и тръгва да се бие. Обаче, този план пропада за България. Не е всичко митко е лошо в земеделието. Напротив, 95% България е била и на 9 септември земеделска. И всички неща, които са искали и трябвало да направят, ако са направили поне малко 30-40%, България ще трябва да бъде много по-напред. Но да продължим с втората вълна, която пак е свършила с тръскане. И между втората и трета идват редовните партизани. Тогава. Те са били тук в Пловдив от отряда Христо Ботев. Голям късмет. Това е вече късмета. Политкомисара на отряда, който е кой, в който и съученик на баща ми, веднага му намира работа да отиде на гарата, защото идват въоръжени войници от фронта, които не си предават оръжието и, нали, остават опасни потенциално, пък като видят човек с... вече не е толкова с чиста парадна униформа, нали, да седи на гарата и да им събира оръжието срещу подпис и така те да си тръгнат на село без оръжие. И тая функция, нали, на него му назначават. Обаче уния хора, които знаят, че той ги знае, че са агенти, тръгват да му търсят цяката, така да се каже, и баща ми се озовава ротен командир, тогава се казали да назначават с препоръка на генерал Генчев в армията на Славчо Трънски, т.е. при най-сигурните хора, с написано, че знаят, че е полицейски началник и т.н. и да го дебнат, нали, ако видят, че нещо не прави както трябва, да го елиминират. И така изкарва той първата фаза на войната и се връща армейски, какъв беше офицер? Гвардейски. Да, с гвардията на Славчо Трънски. И така първата фаза е минала, кой го заклали, кой го убили. Така. Оцелява. Оцелява. Сега аз да добавя един спомен за по земеделската тема. Сега, в тези времена дружбата между комунистите и земеделците беше ненарушима, нали? Ние реално имахме две партии. 23-та и 25-та не беше така. Аз говоря през комунистите. Да. При уния, да. Беше разпределено в БЗНС, като влезеш, все едно, че за цял живот си богопомазан. Точно така. Даже е било по-трудно да станеш земеделец от колко. Абсолютно. Трябваше някой да умре. Те са имали квота колко души могат да бъдат. Трябва да умре някой да... Що народ са чакаше на опашка? 84-та година, по-възрастните може би си спомнят, имаше една телевизионна поредица под егидата на Иван Славко, Бога го прости, 1335 от тях. И в рамките на тази телевизионна поредица, 35 години от 9 септември, се правиха комплекс предавания за различните окръси. За културата, селстопанство, икономиката, историята и задължително имаше спомени на антифашисти. И на мен ми се падна да записвам спомени на антифашисти от Хасковско. Обаче ги снимахме в София, тъй като начело на активните борци, там АПБФК, беше Димо Дичев, ако не се лъжа, от Хасково, виден антифашист, земеделец. И беше поканил ни възрастни хора, участници в събитията в 9 септември при това, и се окаже с все негови хора земеделци. Записвахме ги, те говориха как са... са борили срещу фашизма, свършиха снимките, затворихме камерата, извади се една бутилка и почнахме да си говорим. И след малко тези верни партньори на БКП
започнаха с приказки от тия. Тяхната мама комунистическа отнеха ни победата, ние взехме на 9 септември, те ни взеха победата, оставиха ни тук да такова. Всички постове взеха и тогава разбрах, че водораздела между земеделци и комунисти няма да се преодолее. Ало! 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 Да! Здравейте, господа! Здравейте! Ами, сега искам само да попитам господин Гагов. Нали на 9 септември сте се оженили? Да, на 9, да. Така. Моля само да не свързвате тая дата с освобождението, защото аз се ожених на 27 септември 1991 година и съдбата ми е същата като вашата. Просто до тогава имах прекрасен живот, а сега елате да видите какво става. От всякъде те дърпат, от всякъде те скубат. Разбирате ли за какво говоря? Разбирам, разбирам. Просто това искам да кажа. Няма значение. Не, не, не съм намразил 9 септември заради това. Те добре. Да, благодаря. И край. До там. Добре, аз си мисля, че много хора са живели едно време така, в ситуацията всякъде гонени, скубани и са радвали, че на 9 септември ще дойде щастието, но то не знам дали да е дошло. Абе, баща ми беше доста така хумористичен човек. Той умря 93-та година. И баща ми е моря 93-та. Да. Когато прости. Тръгнахме да му кажем, че ще се женеме, той каза, абе, човече, хората тръгнали на 9 септември да се освобождават, па ти какво го правиш? Дали, но тогава не го знаех. Всеки случай ти познаваш съпругата ми. Бог да е прост. Да е прост. Тя беше много свестен човек. Винаги, това е голям майтап, който си правя, защото трудно се живя. Ма ти не си избрал случайно 9 септември като дата. Да. Знаеш ли колко комично беше? Отивам в кварталната там ресторант и празнуваме в един ъгъл аз и тя. В другия ъгъл цялата партийна... Ама това след промяната. Партийната организация на квартала дълги, дълги години на отделна маса. И по едно време, 3 или 4 години подред, те нас забелязват, че на 9 септември ние само двамата и те. И викате, бе, елате при нас, бе, знаем какво празнуват, викам, не знаете. Деве, знаем ви, че празнувате този празник. И ние си този празник празнуваме, викам, бе, не знаете, бе, ли хора. Така, малко... Ама ти сигурно нарочно си избрал 9 септември, защото ако жена ти каже сутринта, дай да ме водиш на екскурзия, по случай датата, ти ще кажеш, има манифестация, нали? Как ще избягаш от манифестацията на 9 септември? Значи, това с манифестациите беше много интересно, да. С манифестациите, общо взето, търсиха тия по-младите да носят знамената, да носят транспиранти, тентак. Я съм носил. И няма начин, да. Един ден бях решил, отказал, и тогава партийният ни секретар, който сега го виждам, идва и ме фащате за гушата и вика, виж, тогава, като няма да носиш, записаната в доброволните отряди, и тогава, нали, всякакви, там главно работници бяха, обаче вика, цяла година ще ходиш по улиците. Вечер, ти си бил и доброволен отряд. Абе, не може, а отидах да нося. И тъй, защото па цяла година да хода нощно време да го намеря. А какво носи? Политбюро, българското, съветското? Не, знаме, знаеме, да. А, ти знаме. Ако се отървал? Здравей. А ти какво носи? Подгорни. Здравей. Питайте, много имам един въпрос към да. Той и към вас може да се отнася. Пред мен имам една книжка от Мечо Кюкчиев, издадена издателство на БКП 85-та година от Христо Геданов, пише Розовец. Та тук в тази книжка пише, че първата отечествено фронтовска власт е създадена на 7 септември в село Розовец. Първа Свиногорска бригада слиза и прави народна власт. Т.е. още на 7 септември. Верно ли това? Знаете ли нещо по въпроса? И можете ли да ви отговорите? Благодаря. Добре. Не можем да отговорим сега. Абе, ви сега, истината е, че е имало между Брезово и Розовец е имало някаква ловна дружина, жандармериска, която е била забравена там. Защото има нареждане от правителството на Барянов, мисля, че беше,
всякакви военни и такива действия да спрат, да, нали, да няма нищо. Обаче никой не е знаел как ще реагират и затова тази бригада е слезнала. Верно е, че е слезнала, но след това не е се предвижила бързо до Пловдив. Те са смятали, че ще има засада и че ще има нещо. А откъде знам това? Знам, защото, нали ви казах, Коев, Боцмана, беше пък и личен приятел на баща ми и те отдавна, нали, от съученици. Абе, цялото Брезо го уважаваха баща. Сега, колкото и да говорят, че Брезо е много комунистичен, мен това ме очудваше. Бе, как тия комунисти, дете са били, стреляли, след това се уважаваха и с така наречи се политически врагове, а някакви такива никакви излупили са партийни секретари, взели властта от село, дошле в града и почват да търсят някъде врага, който е скрит сред нас, не знам що си, и като докопат някаква биография, луди направиха, на луди калинки. Мен са ме гонили 2-3 пъти от работа. Нали? Сега, аз да добавя, че много е възможно. Значи на 7-ми не може да се установи отечествено-фронтовска власт, тъй като такава не е имало още. Нали? Не, взели са кметството. Те са взели кметството и не са се отеглили. Да, нали? Са тъй като е вече и нямало кой да ги гони, точно на 7-ми влиза съветската армия, властта е парализирана и те са решили, чая да им какво ще стане. Нали? Да, и чакали. Сега аз съм попадал и на други случаи. На времето партизанин, не знам какво, и се крие в Лузята к Първомайско някъде. Идва 8-ми, идва 9-ти, идва 10-ти, идва 11-ти. Той се крие в Лузята и не знае, че вече властта е взета. Има, да, има такива случаи. Да. Здравейте! Ало! Ало! Да! Абе, забравих и много важно нещо, бе. Ме днеска е рождения ден на Тодор Живков. Казах го в 9:30. Казах и го, да, и пак да го спомена, значи извинявам се, но аз подарих на господин Тодоров една книга «История на БКП в Пловдивската Пловдивски окръг». Там сигурно пише, може да проверите за някакви данни за Розовец. Така, благодаря. Добре, аз не разбрах, че ми е подарена, казах, че вече я така попрочетах, така че ако искаш да я върна, не че нямам нужда от нея, но може да я дадем па на някой друг да я чете, така да обиколи, защото тя е скъпа книга. Даже идва един гост, вика, тя са 39 лева струва. Вика, ти са богачал, щом такива книги четеш. В тази книга също един детайл има интересен за прочутия кадър, Тодор Живков посреща, поздравява запознава партизани. С партизани. Или се запознава и се оказва, че тези партизани не са от Чавдар, тъй като Чавдарската бригада не съществува от февруари, така пише мисля в книгата. Това са от Георги Бенковски, нали? Така че, разбира се, една от най-интересните теми е митологизирането на събитията. Как един преврат става социалистическа революция, как един отряд разбит става бригада, взела властта, как Тодор Живко спасява евреите и ред други неистини. Ти одеви каза едно име, което се заслужава да бъде повторено, това е Йонко Панов. Това е една много драматична фигура. Това пише в книгата и за него, да. Той... Но той е от Брезо. Това не знае. Да, и значи аз него не го познавам, защото той е роден 1900 година, умира 60-те години. Умира от рак в едно село Силистринско, където никой не говори български. И там се подписва всеки ден, но му е искана смъртна присъда по линия, както Трайчо Костовис. Но той е единствен човек, не, той не е единствен, но той, който се е изправил на Априлския панел, му казал, бе, кой е той, Тодор Живков, ние имаме 300 кът него. И той е имал тази смелост да я каже, защото той е отговарял за Пловдив област като 25-та година за военното въстание. Той е го организирал тук и избягва в Съветския съюз, но там 30-те години разбира, че работа е много по-различна, реалния социализъм. И прави, ето това е интересното, той прави най-интересен ход. Връща се обратно в България. Предава се и лежи 8 години в затвора. Нали? Което е по-леко, отколкото да отиде в каторга, знаеш къде е там, Сибир или т.н. А защо?
Защото Герлин Троф му е давал думата и той е говорил пред Долорес и Барури, говорил и пред Вилхелм Пик, там и другите, и развил една съвсем различна теория за развиване на социализма. Той е бил много интелигентен човек. Но после... Има, тук там има написано за него. Той има книга. Да. А позволяваш ли да се направи реклама на тази книга? Да, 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 кажи. Аз не знам. Макар че тя я няма и няма да я презадат, но тя се казва семплото им, спомени и размисли. Йонко Панов. Да, едно издание, където той развива по-късно тезата, която я развиват и в Чехия, и т.н. за един социализъм с хуманитарен човешки вид. А те го обвиняват за Маоис ли беше, което не е верно или нещо подобно. Въобще такива. Йонко Панов е не човек, който е бил против Тодор Живков, той е искал да има друга промяна на социализм. Аз не мога и да го оправдая като заместник министър, доколкото знам е бил на МВР, какви работи е правил, защото той все пак е бил руски възпитаник и е завършил там специални школи на НКВД. И сигурно е въвел техните методи за работа. Значи ние в Пловдив сме имали поне някакво ръководители партийни, да ги наречем, които са били личности, нали? И са, да. Не са били межитурки. И е хубаво да се знаят техните имена и истории. И за какво са борили? Да. Защото те не са борили за пари. Ало? Евгения? Да. Понеже говориш за моя родния край. А, я кажи. Искам да кажа на твоя гостене, че аз съм полуразлучанец. И? И полузатоседец. Сега, при 9 септември областен полицейски инспектор Никола Христов е от Розовец. Да. Същевременно в Розовец пък е първата комунистическа власт. Още при 9 септември. Да. На коя дата? Еми на 7 септември. На 7. На 7, на 5 или кой знае кога. От Минчо Кручиев. Добре, добре. Ето, значи има и в Розовец. Все пак да защита частта на град Брезово. Най-много пък партизани Брезово е дала в този отряд Христо Ботев. Там, където и, нали, знаеш, че тогава отряди 150-200 човека. И поради тази причина другаря Тодор Живков никога не е прощавал на тия организации, които, нали, се са борили и то в такива мащаби. И е имало една много вътрешно напрежение, голямо напрежение, понеже постоянно сравняваш София с Пловдив. Трябва да ти кажа, че това шушукане, първенешко шушукане, ако си го спомнеш на времето, когато се разби тая организация, тяхната в Пловдив, беше по тяхна инициатива, за да ни бъде юга срещу, нали, центъра, да ни бъде румилийската организация срещу... Сега, бе са ми разказвали стари, тогава ни бяха стари, де, антифашисти, партизани, близки. Вика, бе, ние 45-та-6-та ни бяхме чували, че има бригада Чавдар. И изведнъж, вика, като са разраснаха чавдарци, вика, и взеха всичката власт. Здравейте! Ало! Здравейте, уважаеми събеседници! Здрасти! Слушам и ще продължа да слушам, но специално искам да попитам господин Гагов, има ли роднински връзки с Цвятко Гагов, който беше един от тук партийните ръководители в Пловдив и след това беше генерален директор на книгоразпространение, печатни произведения в София. Но Пловдив му беше мил и често идваше насам в Пловдив. Yeah. Сега кажи, каква ти е връзка. Тъй като имате връзка с Брезово, вероятно познавате Гено Генов Ватагин. Аз не го познавам. Освен Коло Коев и съпругата му Жула, която е еврейка и която може би е жива, дано е жива, в Израел живее, кои други? Никога не сме живели в Брезово. Значи, баща ми е живял. Аз съм роден... Сега, Жула, партизанката, за която казахте, тя е леля на
Иван Левиев и Милчо Левиев. Да, да, точно така. Тя точно. Е пловдивчанка. Да, да. Значи в къщата на баща ми се крил зъбчето този... Е, сега не съм добре, се подготвил. Доста евреи е имало. Добре. Трябва да ви кажа и че те са причина баща ми да не е толкова срепресиран. Всъщност, бързо, сега ще отговоря бързо за... Искам да ви кажа... Да? Че аз съм съвременник на 9 септември. Чудесно. И когато имаме възможност да се видим, много работи мога да ви разкажа за 9 септември, след 9 септември и преди 9 септември. Чудесно. Добре. Защото баща ми беше един от активните участници. Да. Добре, прекъсвам. Една минута имаш за финал. Сядко Гагов е чичото. Той е същия малкият брат с бомбите. М. Да. Той... Дето след... баща ти го отърва. Еми... Пример. Да. Той го и закарва в Скопие, защото тук ще ли се да го обесят. Нали? Той се връща в Пловдив, създава тук след 9 септември, защото той до 9 е в затвора. Ремса, Иван Панев там, са негови кадри, но мога да кажа на господина да знае, че той не се съгласява да разтури партийната организация, защото той е бил някакъв секретар, втори секретар по партийните въпроси и е заменен с Дражи Вълчев. След това той става генерален директор на ДСО Българска книга и благодарение на него път се запознах с академик Лихачов. Един добре, това вече е друга тема. Да. Сега, както чухте, опитахме се да причупим спомените за 2 септември през така лични биографични истории и за финал отново ще кажа, че днес, когато каним разни софиянци да правят някакви си филми за Пловдив, отново си мисля какъв сериал би станал. Дядото убит 25-та година. Единият син полицейски началник, другият терорист. Терорист, да. Другите... Внука женен на 9 септември. Нали? Чичото, не знам си какво. Та е такива истории пловдивски, родови истории, в които се преплитат съдби. И история, но малко хора се сещат за това. Жив и здрав, благодаря ти, че сподели интересни неща, а ние след малко продължаваме с други интересни неща. Благодаря.